Рафаел Надал безпроблемно се класира за третия кръг на откритото първенство на Австралия. Поставеният под номер 2 в схемата испанец се наложи над квалификанта Майкъл Мо от Съединените американски щати с 6-1, 6-4, 6-2 след 107 минути игра. Матадорът спечели с лекота втори пореден матч в Мелбърн парк, като не даде нито една възможност за пробив на съперника си. Световният номер 2 пласира 40 печеливши удара срещу едва 16 на американеца. В следващия си двубой Надал ще се изправи срещу Камерън Нори от Великобритания. Винаги се опитвам да бъда по-добър. Понякога се получава, понякога не. Днес играх добре. Победих в 3 сета, а сега ще се фокусирам върху това, което ми предстои. Всичко може да се случи на корта. Да победиш или да загубиш. Трябва да си готов за всяка една ситуация.